И понеже споменахме Марцианопол, нека кажем накратко нещо за неговото положение. Този град е построен, както разправят от император Траян, последният повод. Една слугиня на сестра му Марция, като се миела на реката, наречена Потамос, която има извънредно бистра и вкусна вода и извира сред града, и като поискала да гребне вода оттам, случайно изпуснала в дълбоката вода златния съд, който носела. Той поради тежестта на метала потънал, но дълго време след това изплувал из дълбините. Наистина не било нещо обикновено един празен съд да потъне и след като веднъж е потънал, вълните да го изхвърлят и да изплува. Когато Траян узнал с очудване това, помислил, че в извора има някакво божество и основал град, който нарекал на името на сестра си Марцианопол. Sin!
гладиатори. Да поздравим кмета на този античен град. Гладиатори, префектус урбус салвете. Гладиатори, форма. Унус. Дос. Трес. Трансформа. Гладиатори, линия, дистанция. Форма. Унус. Дос. Трес. Трансформа. Гладиатори, линия, дистанция. Може да започнете битките по двойки. Нека да излязат двете спарки за битка. Виждате първата двойка, тежкия гладиатор Мормелон падна. Хареса ли ви шоуто? Vivi or morire! Morti or vivi! Дайте знак! Да живее или да умре! Нека Мормелона да умре! А втората двойка, имаме тук един нещастен трак, сразен от хопломат. Да живее или да умре? Нека да умре! Морте! Помпа! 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 Скъпи гости! Граждани на античния Марцинопол! Пред вас ще излезе втората двойка майстори на меча. Нека да посрещнем двете двойки гладиатори. Помпа, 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 помпа.
парате! Виждате ситура, поразен на земята, ранен, кървящ. Каква да бъде съдбата му? Виви оморти! Да умре или да живее? И втората двойка излъчи победител. На земята лежи Мурмило, смъртоносно ранено. Да живее или да умре? Пред вас ще се представи и последната двойка гладиатори, като за края сме ви оставили най-добрите майстори на меча. Парате! Граждани на Марцинопол, падна гладиатора Димахер. Каква да бъде съдбата му? Виви о морти! Да живее или да умре? Още кръв иска тълпата! Ето падна и тракиеца. Тракиеца даде едно добро шоу. Да му дадем ли, да му подарим ли свободата и живота? Да, нека да живее тракиеца!
Така, тракийца вече има 40 схватки на арената. Ще му бъде подарена свободата с символа на освободения гладиатор Рудис. Клубът ни за исторически възстановки Скития Минор иска да направи един символичен подарък. Рудис, Лудус, гладиатори, Марцинополис на кмета. Призивен звук на тръби и легионерски марш и ефективни гладиаторски боеве накараха зрителите на амфитеатъра от времето на античния Марцианопол да се върнат близо 19 века назад, когато това наистина е било място за битки до смърт на арената. Публиката до такава степен се вживява в историческото време, че започна да вика да живее или да умре сред поредната схватка с мечове. Това е един много престижен фестивал за нас, който ние с радост уважаваме и уважихме. На тази арена, историческа, пропита с толкова история, тук се е проляло толкова много кръв на гладиатори и на екзекутирани римски граждани. По времето, когато тук се провеждали гладиаторски боеве, амфитеатърът събирал около 3000 души. Самият Марцианопол през 2 до 4 век от новата ера бил много по-известен в Римската империя от тогавашния Одесос. При разкопки археолозите открили голяма антична вила с великолепно запазени мозайки.